Здравейте, започваме с част от темите днес. Германски паспорти, скрити в обувките, са намерили при обиска при задържането на тримата сирийци, обвинени в тероризъм. Това стана ясно по време на разпита на двамата служители на граничната полиция в съда днес. Тримата бяха арестувани през февруари тази година. През юли специализираната прокуратура ги изправи пред съда. Тримата са обвинени като граждани на Сирия, че са пресекли границата ни с Гърция и след това са направили опит за преминаване в Турция с цел да участват като членове на терористични организации. Тримата са съответно на 20, 22 и 25 години и са получили статут на бежанци в Германия. Днес двамата полицаи, които са задържали нелегалните, дадоха показания заедно с няколко тайни свидетели. На заседанието съдът докладва и за намерени три мобилни телефона при проверка от затворническата администрация. Според адвоката на сирийците, това са подхвърлени доказателства. Моя подзащита Науфади ме помоли да кажа няколко думи. Виждате, че прокуратурата няма съвсем достатъчно силни доказателства, така че да закове тримата подсъдим. Събират се нови доказателства по време на процеса. Ето сега тайният свидетел, който ще бъде разпитан, подхвърлените нови телефони. Казвам го подхвърлени, защото нали разбирате, че в затвора на трима чужди граждани, не говорещи български, няма как случайно да се появят. Ключовия свидетел, един ключов свидетел, който прокуратурата беше поискала, не се явява в две поредни заседания. И аз съм готов да се заложа, че той няма да се появи и до края. Напуснал е страната, доколкото разбирам, и той няма и да се появи. А на практика прокуратурата има само един съществен свидетел към този момент, защото разпитаните днеска свидетели какво доказват? Те доказват, че тримата подсъдими са били в България и са направили опит да напуснат страната посока Турция. Ние не го оспорваме, те затова са си получили наказанието. Свидетела на ДАНС, малко или много, обслужва обвинението. Все пак той е събирал доказателства по отношение на обвинението. Така че обвинението на този етап няма някакви солидни доказателства. Връщаме се към други проблеми, които са си изцяло наши, но пък са способни да променят голяма част от финансите ни, свързани с този път, с сроковете за довършване на магистрала Струма в участъка в Кресненското дефиле, които за пореден път се удължиха. Четирите варианта на алтернативните проекти трябва да минат на обсъждане и одобрение най-късно в началото на следващата година, съобщи регионалния министър Лиляна Павлова. Четирите варианта за дълъг тунел от 15 км, за пълно изнасяне на магистралата извън дефилето, за така наречената етажерка, магистрала на две нива, като се използва сега съществуващия път. Четвъртият от тях предвижда в едната посока да се ползва съществуващия път, а в обратната да се прави така наречения източен обход на Кресна. Целта е най-късно през лятото на следващата година апликационната форма с искането за финансирането на строежа на магистралата през Кресненското дефиле да бъде изпратена в Европейската комисия. Заради скъсените срокове обаче, докато чакаме одобрение на проекта от Брюксел, ще бъдат обявени тръжните процедури за избор на изпълнители. Строежът може да започне едва през 2018 и то само ако няма обжалване на процедурата. Забавянето на избор на проекта е заради недоволството на екоорганизациите от предложението за така наречения източен обход на Кресна с виадукти и малки тунели в посока Кулата София, а в обратната да се ползва сегашния път през Кресна. Зад него, знаете, застанаха строители, пътната агенция и общината в Кресна. Въпреки преговорите с еколозите, част от тях обаче останаха твърдо за изнасянето на трафика от дефилето. За втори път сега говорим за въпросния проект, защото остава реална опасността от провал на строежа. Какви са предимствата на проекта, който е подкрепен от строителния бранш? Говорим с Иван Бойков, директор на Камерата на строителите в България и заместник-председател на КРИБ. Добре дошли, господин Бойков. Здравейте. Много стана дълга тая сага с автомагистрала Струма. Чак не знам вече колко години... Аз се помня от 8, а сигурно и преди това имало. Сигурно и преди това. Да. Но вече става критично, защото сроковете изтичат, има и технологично време за строеж. Ние сме ударници, но все пак има изисквания, които не може да ги пренебрегнем и трябва да ги спазим. А този е един от най-сложните обекти в България, които са изграждали. Преминаването през Кресна, тъй като там има доста предизвикателства. Са 4 варианта, те бяха 9. Останаха 4. Да, формално има изискване и това е правилно. Четирите варианта да влезат в една
в един овоз, както казваме ние, и да се представят пред Европейската комисия, но аз мисля, че три от тях вече не са актуални. Това е тунела, по който има достатъчно научни, технически, технологични и всякакви други доказателства, че не може да бъде изграден. Много е рисков в тази посока и не си защо заслужава. Защо няма ВОЗ на него обаче? Ето е клас. Така, направете ВОЗ за тунела. Защото си изисква да има алтернативи и нека ги има, за да се види вече официално, да, няма, че не става. Това е единственото, което спъва нещата и така. Не бе, направете един ВОЗ и за тунела, пък да видим дали той става. Защо не го правим? Така ли не, че трябва да се представят нещата пред Европейската комисия. Сега се изготвя заданието. Ние водихме дълги преговори, аз участвах в тях с екологични организации. Всъщност от 26, само две не са напълно съгласни. Мисля, че стигнахме до някакъв частичен консенсус с партньорите по отношение на четвъртия вариант, който казахте. Mm-hmm. В едната посока да се ползва старото трасе, с подобрение, разбира се. И в другата посока чисто ново трасе, което е доста сложно. То също преминава през Натура и трябва да се вземат много сериозни мерки там. Освен това има проблем с технологични проблеми. Няма подходящи пътища, има сериозни предизвикателства пред изграждането на, мисля, че са 5 или 6 тунела, някои виадукта. Там се преминава изключително през тунели виадукти. И не на последно място има едно много дълго спускане, което знаеме, особено при тировете, че ако направиме както искат еколозите и двете платна да минават оттам, ще бъде много рисково за шофьорите. Да, особено така, при... че този компромисен вариант, мисля, че би трябвало да отворя всички страни, с, разбира се, съвсем сериозни мерки по старото трасе. Екологични, които, доколкото знам, и сега се изпълняват вече частично, лека по лека. Става въпрос за охрана на някои видове земноводни там и минимално навлизане в натурата. Това е, как да кажа, няма вече за къде да се бави. Има някои причини, по които трябва да говорим пред обществото, за ползите пред обществото. Тук не става въпрос за строители, за еколози. Става въпрос за последни срокове. Нищо не уважаваме, разбира се. Аз ги уважавам доста, тъй като контактувам постоянно с тях. Но все пак трябва да има решение. Не може да стоим на различни позиции и да не се върши работа. Първо, нека изтъкна, че това е най-тесният участък в България с много жертви. И той просто не може още дълги години да продължава така. Изграждат се двата участъка до и преди дефилето, нека така да го кажа, и се получи една огромна тап. Знаете какво се случва и сега. А камо ли като се свържат от двете посоки, свършат магистралите и влеземе в тази тапа. Освен това имаме технично време. Поне 4 години, минимум 4 години за изграждане на новото трасе, след което то ще се пусне и ще тръгне по него от двупосочно движението. Чак тогава ще се прави реконструкция на дефилето. На сегашния път. На сегашния път. Има много-много предизвикателства и икономически. Освен това, това допълнително трасе по наши съвсем приблизителни оценки, тъй като няма проект, ще струва някъде около 400 милиона повече, отколкото ако минем през дефилето на етажерки. Тогава защо се отказахте от етапа с етажерките? Защото има по-голямо посегателство върху природата и съгласихме с еколозите, че трябва да бъде този вариант. Така или иначе, мисля, че и държавата влезе в съгласие с този вариант. Имахме обсъждане на много нива. Предстои една комисия, мисля, че другата седмица окончателно по наблюдение, което трябва да излезе с окончателно становище, да се изготви задание за ОВОС и след това да тръгне ОВОС. След това имаме за сведение на зрителите тръжни процедури, след това имаме обжалване, имаме отчуждаване и всичкото това нещо трябва да приключи в крайния срок 2017 година, 2018 да се почне физически да се строи. Иначе парите няма иначе, да ги вземем. И иначе няма никога ни да грози опасността магистрала. Да платим цялата магистрала. Не само и това, тази, което е направено до момента, да върнем всичко пари. Всичко до момента, което е доста тежък удар, а трябва да си имам предвид и следното, че в новия програмен период парите се отчитат година за година. Не както преди
от начало и края на периода. Всяка година се заявяват пари и ако не се освоят, си ги плащаме ние, държавата, а не Европейската комисия. Така че има доста проблеми натрупани и трябва да се отива към крайно решение. Всъщност, другата седмица нашите колеги, партньори, еколозите са тези двама, да кажем. Са писали писма, ще има заседание в Берн по конвенцията на ново, макар че един път вече се отхвърли тяхното искане. Така че виждате, че тече една сериозна комуникация с Европейската комисия по въпроса. Освен това, беше тук в студиото един от представителите, който пъче, нали, така каза, че наистина има шанс да стигнете на някакво общо решение, ако действително свършите от ваша страна, вие като строители, разбира се, държавата свърши цялата работа, която трябва да направи. Все неща, за които кажа, че до момента не са свършени обаче. Тоест, че и самата държава има много пропуски. От тази гледна точка изниква въпроса, ама как така държавата не може да изпълни нещата както са по закон, че създава предпоставки да бъде съдена и да се занимава Европейската комисия. Не поставите в ролята на защитник на държавата. Всъщност, ние сме обществена организация и се намесихме в тази драма, нека да кажа така, защото дълго време продължава, главно от обществен интерес. Дали ще стримаме мост в космоса или тук пак ние ще го стримаме? Не е въпрос кой ще го прави. Въпрос е вие за сила, да подкрепите държавата. Как да за сила по-добре. Се намесите. Ние сме, нека кажем, трета страна. При нас не е само камерата, при нас е и учените от Българска академия на науките, независими експерти, които се занимават с радиацията, така да го кажа, геолози. Отделно имаме и доста представители на техническите науки, около 30 човека. Всички те се подписали и си дали своето мнение. Разбира се, преди това имаше една година и половина сериозна работа, тъй като ние правихме геоложки проучвания допълнително. Сами разбирате какъв огромен труд сме положили всичките колеги заедно, за да стигнем до това предложение. От тук нататък, разбира се, страна по случая се явява държавата, Европейската комисия и Министерството на околната среда и водите с одобряване на проекта за ОВОС. Да, защо смятате обаче, че и изобщо според вас има ли някакъв шанс Европейската комисия действително да уважи жалбите на тези две екологични организации, за които казвате, ако всичко е толкова прекрасно и направено според закона и според изискванията, с толкова много учени на БАН, как ги казахте вие, професори по радиация, ако всичко е толкова прекрасно, защо се притеснявате значи, тогава? Значи не се притесняваме и не Европейската комисия се произнася в момента. Има една конвенция, която е така наречена Бернска, която се занимава с екология. Да не влизам подробности, не съм специалист, колегите зелените по-добре работят с нея, където се обсъждат такива въпроси. Вярно е, че на времето се създава някакви документи, които говорят за други неща. Поемаме се ангажименти, но достатъчно фактически материал сме дали на държавата, да защити интересите на обществото. В крайна краща това са нейните интереси на всички. От тук нататък много правилно забелязахте, че трябва да се мине изключително внимателно целият формален път, за да не се обжалват формални причини. И затова бавно вървят нещата, тъй като се гледа пречка по пречка, ред по ред, за да се стигне до търга. За най-голямо съжаление, през това време доста хора загиват на този ужасен път. Две са тесните места в България. Това е Бяла, Русе-Бяла и Дефилето. Красно, да. Преди беше, ако си спомняте, Нова Загора, Стара Загора. Mm-hmm. Там магистралата ликвидира всичко. И тук също така ще стане. Така ще стане и с Бяла Русе, където се проектира. Доста интензивно е и не стига времето. Дайте малко повече детайли за този четвърти вариант. Очевидно е, че всички сте се обединили около него, така че явно другите дори не трябва да ги обсъждаме. Това ще е варианта. Дайте малко повече детайли обаче за него. С колко ленти ще бъде магистралата? Казахте, че първоначално двупосочно ще е движението. Тя се проектира за 80 км в час, тъй като ще бъде с две ленти на места. Сега това са предварителни така разговори, които водим. Ще има и уширение, за да може да при аварийни ситуации за почистване такива неща
да се предвидят. Това води ли се магистрала? Магистрала ще е магистрален тип. Без аварийна лента, само суширение. То беше същото, ако се минава през тунел, пак е 80 км ограничението. Тоест нямаме вече разминаване тук? Няма да караме с 140 км твърдо. Твърдо няма да караме, но това са много предварителни неща. Ние в момента говорим за трасе, а не за конструкцията на пътя. Но отгоре-долу там се предвижда с оглед на тежки участък. Просто няма на къде да се строи, да се прави. Много скъпо излезе. Така че това е за сега решението. Предполагам, че търга ще бъде на инженеринг и ако се одобри трасето и ситуацията, вече ще има и проектиране и след това ще има строителство. Така че и търга, и да спечели и строителя, след това ще има и проектиране. Както беше и както е на тези два участъка, които в момента са в процес на изграждане. Така че нямаме никакво време. Ние сме на критична точка. Тук, държавата, разбира се, всички сме в държавата, за да реализираме последната магистрала с европейски пари, което ще се финансира. И за какво финансира. Какво не трябва да се случва обаче в тези няколко месеца, в които се очаква, казах се другата седмица, документите за ОВОС. Утре последно имате някакви приготовления. Какво не трябва да се случва? Трябва да се спазва графика и да се водят интензивни разговори. Това е положението. И да се стига до съгласие. А какво не трябва да се случва през това време? Не трябва да се бавим. Има вече одобрение от общественото мнение, доколкото знам. Жалби не трябва да има. Жалби има винаги. Те са включени, в график. Добре, предвидели сте. Общо взето около 4, 5, 6 месеца течат процедурите. Надявам се в случая, след като толкова много време е обсъждано, има разговори с всички, с хората и с местните власти. Надявам се и между строителите да няма чак да такива... Да не започнат и там големите обжалвания. Ами те има. Постоянно има жалби. Но това няма да спре, предполагам, финансирането. Не. И се надявам на новия закон за обществени поръчки, който типизира процедурите и така дава малко, по-малко поле за творчество и за жалби между колегите. Така че всички заедно. Какво значи това обаче? По-малко поле за жалби? Ами по-малко поле за творчество при писане на тръжните условия. Нека така да го кажа. За да може да е съвсем... така кратко, обективно, ясно условията, при които се участва. Mm-hmm. И да няма интерпретация. И да останат парите и технологиите. Разбрах ви. Като съревнование. Надявам се, че ще спазим всички срокове и че няма да се наложи да плащаме и това, което в момента сме взели. В крайна сметка обаче всичко това с съдействието и заедно с еколозите. Защото, ние работим постоянно заедно. Вече така добре се опознахме. Нали? Близки сте си. Така че, не, просто си опознахме стремежите, идеите, мислите. И мисля, че вървиме към някакво по-добро разбиране между нас. Не на консенсус, разбира се. Не искате да ги обвинявате, защото обикновено ги обвиняват в някакви лобистки интереси. Не искам да влизам в тия теми. Те са недоказуеми. По-скоро бяха преди много време част от битките за надмощие, айде така да го кажа, но аз съм водил 4-5 разговора вече с тях във времето. Те защитават едни тези, които според тях са правилни. Ние гледаме техническата и другата част на нещата и трябва някъде да стигнем до пресечна точка. Трябва да има баланс. Не ги обвинявате обаче в лобизъм? Не, аз не мога да обвинявам никого. Те са просто част от процедурите, нека така да го кажа. Добре, дадохте ми пример преди да започна предаването с това как работят строителите и еколозите в Сицилия. Ще се радвам да го споделите с зрителите. Аз бях там на частно посещение, но доста пътувах. Сицилия се оказва природен парк цялата. Магистралите, има доста магистрали. Те са дигнати на колони и в тунели също, тъй като там земята е много плодородна и почти само горе в високото ползват терена. Има доста спрени проекти по екологични причини. Даже се смях на една магистрала, трябваше да минава през Палермо. Стоят колоните и върху тях са сложили палми, тъй като е спряно да минава магистралата през центъра на града за по някакви екологични причини. Така че... Някакви, през центъра на града е ясно. Ами сега минава трасето през града. През директно през града. Иначе някъде да е дигната колона да минава направо.
Така че не е само България този процес, навсякъде. И как работят там строителите с еколозите? Предполагам, че работят добре, защото доста е построено. Специално за инфраструктурата. Разбира се, мислят добри в една посока. Не в една посока, но стигат до консенсус или до съгласие. И както би казал, българина за всички има по-малко. И всички са доволни. Ами, може би, от моите наблюдения в годините, ние просто не сме се научили да работим заедно. Млада демокрация, както се казва. Млада демокрация и не искаме да разберем, че всеки има свой интерес и в крайна краща обществен интерес е общ. Много ви благодаря. Беше интересен разговор. Желая успех на проекта. А иначе, милиони долари в банки и пари в бутилки от скъпо вино декларираха новите политици в Украйна. Населението настръхна. Какво предстои след разкритията? Темата след минута останете с нас.